Погледни се. Стоиш си спокойно. Още ли си мислиш, че имотите са балон, който утре ще се спука? И какво ако се? Само една амеба чака пазара да се срине. Истинският мъж обича стреса. Не дей да бъдеш мекотело. Намери най-рационалната покупка и вземи ипотека, безумна ипотека, която да ти взима 80% от доходите. Хищникът не спи на чужд диван. Той завоюва своята квадратура. Запомни 3 стъпки за успешна доминация. Визуализирай посредствеността на тези, които живеят под наем. Те са на дъното на хранителната верига. Ти не си. Отпи от горчивото си кафе. Горчивината му ще ти напомня за това, което банката ти взима всеки месец. Отвори си приложението за мобилно банкиране и виж как следващата вноска по ипотеката ти диша във врата като гангстър от 90-те. Влезте! Извинете, а ефтино жилище на зелено ще може ли? Не! Това е философия за плебеи. Истинският алфа мъжкар си купува двустаен апартамент на 100 години в центъра на София. Жилището на зелено е асансьор. Тежката ипотека са стълбите. Когато си амеба, използваш асансьор. Когато си мъж, използваш стълби. Помни, твоята амбиция ще ми благодари. Не рационализирай. Доминирай.